През времето на римските императори Диоклециан и Максимиан, които били непримирими и врагове на християнската църква и жестоко преследвали християните в Солун, живеели двама предани на Христа свещенослужители, старецът Агатополт и юношата Теодул. Старецът бил дякон, а Теодул четец, и двамата водили чист и добродетелен живот. Бог по своята милост надарил младия Теодул с чудотворна сила. Той изцерил много болни от различни болести и обърнал мнозина езичници към Христа. По заповед на императора било предприето гонение срещу християните в цялата империя. Управителите на всички области били задължени да заставят християните да се покланят пред езическите идоли и да им принасят жертва. За ония, които не се подчинят на тази заповед, били предвидени жестоки наказания. Градоначалникът на Солун, за да сплаши християните, поставил на градския площад различни уреди за наказание на непокорните. Някои християни напуснали тайно града, за да се спасят от преследванията на езичниците. Други се изплашили от мъченията и се отказали от вярата си, а мнозина останали в града и били готови да понесат всички страдания, дори да приемат мъченическа смърт за името Христово. В това число били Агатополт и Теодул. Те останали в храма и непрекъснато се молили. Като узнали за тях, войниците ги заловили и ги хвърлили в тъмница, а след няколко дена ги изкарали на разпит пред градоначалника Фаустин. Двамата вярвали, вървели с бодри стъпки
и весели лица. Като ги видял Фаустин, повикал върху Теодул първо и с престорена любезност му казал: «Моля те, момко, откажи се от християнските заблуждения и отново приеми нашия древен закон. Ако не сториш това, ще бъдеш лишен от живота си». Усмихнат Теодул отговорил спокойно: «Отдавна вече аз съм се отказал от заблужденията. Аз се боя за тебе, защото те застрашава вечна смърт, понеже си обикнал заблуждението». Като разчитал на младостта му, градоначалникът се надявал, че чрез лъжливи обещания и чрез дарове ще изгони Теодул да се отрече от вярата си. Започнал да му предлага пари и почести, за да го склони да принесе жертва на идолите, но младежът останал непреклонен. Ако ти си равнодушен към дарове и почести, то сигурно мъките ще те заставят да изпълниш царската заповед, казал стоящият там идолски жрец. Мъченията не ме плашат и не ще ме заставят да изпълня вашата воля, отвърнал спокойно юношата. Та нима животът със всичките му радости не е по-добър от мъчителната смърт, запитал градоначалникът. Наистина е така, отговорил Теодул. Животът е по-добър от смъртта. И тъкмо защото съм убеден в това, аз съм готов да жертвам този временен живот, като се надявам да получа вечен живот и нетленни небесни блага. Предай тялото ми на огън и ране, той е от пръс, но нетленната душа, като се разделя с него, ще се възрадва във вечния живот. Кой ще ти даде тези вечни блага, за които си готов да дадеш живота си, запитал управителят. Господ Бог и Неговия Син Иисус Христос, отговорил Теодул. Още от дете нося знака на Неговия кръст и до смъртта си няма да се разделя с този знак. По-скоро ще се разделя с тялото си, отколкото да отстъпя от вярата си. До края на живота си ще остана верен раб на моя единствен Господар, на моя Бог. Фаустин бил удивен от твърдостта и мъжеството на юношата. Като се убедил, че съветите са безполезни и няма да склонят Теодула да се откаже от вярата си, той заповядал да го отведат и повикат Агатопод. Опитал се най-напред да измами стареца, като му казал: «Поклони се на нашите богове». Теодул вече обеща да се отрече от предишните си заблуждения и заедно с нас да им принесе жертва. Агатопод добре познавал младия си приятел. Той веднага разбрал хитростта на градоначалника и му отговорил: «Заедно с Теодул и аз с радост ще принеса жертва на истинския Бог и на Неговия Син Иисус Христос. На този Бог той обеща да принесе жертва». Не на тези богове, които ти назова, обеща Теодул да принесе жертва, а на 12-те богове, които управляват Вселената, казал Фаустин. Със силни изрази Агатопод започнал да доказва на градоначалника, че направените от глина или метал идоли не са богове и че безумно постъпват онези, които им се покланят и им принасят жертви. Богове ли са тези, които са направени от човешки ръце? Богове ли са тези, които не могат да се защитят от онези, които поискат да ги счупят? Богове ли са тези, които нито виждат, нито ходят, нито пък имат някакво чувство в себе си? Та нима искаш да принеса жертва на тези ваши лъжливи божества или да пея хвалебни песни на глухите идоли? Силни и убедителни били тези думи. Те смутили градоначалника. Той се опасявал, че тези думи могат да подействат на присъстващите там езичници и затова заповядал да закарат стареца и младежа пак в тъмницата. Подир тях тръгнал много народ. Младостта на Теодул извикала съчувствие у мнозина и те го съветвали да изпълни волята на градоначалника, за да спаси живота си. Други пък подвиквали на Агатопод: «Детски ум ли имаш, да не разбираш кое е полезно за живота ти? Когато пристигнали в тъмницата, те били затворени заедно с престъпниците, осъдени за различни престъпления. Още първата нощ Господ удостоил верните си служители с чудно видение.
като се събудили в полунощие, паднали на колене, навели ниско глава и до разсъмване се молили. Молитвата им била съсредоточена и искрена. Сякаш с едни уста те изразили чувствата си на любов и признателност към Бога, който им дал сили да устоят срещу сегашните изкушения и го молили да не ги лишава от своята помощ при предстоящите им страдания. Ти сега, о Боже, укрепи ни с небесна сила, да с Твоята помощ мъжествено да претърпим предстоящите мъчения и да преминем в небесното царство. Тази молитва силно подействала на затворниците. Мнозина от тях очаквали смъртта, смъртна присъда или много тежки физически наказания. В момента обаче те забравили всякакъв страх, дошли при християните, паднали пред краката им, искрено се разкаяли за греховете си и ги молили да им открият как могат да се спасят от духовната смърт. Агатополт и Теодул им благовестили евангелското слово и им посочили пътят към спасението. Около проповедниците се събрали не само затворниците. При тях дошли и много хора, които живеели близо до тъмницата. Всички с радост слушали благодатните думи, които излизали от устата на Божиите ръби. Оплашен началникът на тъмничната стража побързал да съобщи това на градоначалника. Ако двамата християни, които сега са затворени, не бъдат погубени в най-скоро време, мнозина ще изоставят боговете и ще повярват в Бога, когото те проповядват. Градоначалникът веднага повикал при себе си свещенослужителите и започнал отново да ги убеждава да изпълнят волята на императора, като принесат жертва на идолите. Както и преди, и двамата останали твърди и решително отказали да изпълнят съвета му. Фаустин не могъл повече да държи гнева си и заповядал жестоко да бият Теодула. Той обаче спокойно понесъл наказанието, като продължавал да проповядва името на Исус Христос. След това градоначалникът поискал от Теодул да му предаде християнските книги, но той му отговорил: «Ако съм сигурен, че ти искаш да узнаеш истината и да се откажеш от заблужденията си, аз с радост щях да ти донеса книгите на пророците и апостолите, но понеже съм убеден, че имаш лоши намерения, няма да ти предам Божия дар». Фаустин още повече се разгневил и започнал да заплашва Теодул със смърт наказание. «Няма да ти пощадя, ще заповядам да нарежа тялото ти на късове и ще ги хвърля за храна на зверовете, ако ме не послушаш», казал той. «Тялото ми е готово за мъки. Прави с него каквото искаш, но аз няма да предам свещените книги да бъдат поругани», отговорил твърдо Теодул. За да сплаши мъченика и да го принуди да се откаже от вярата си, градоначалникът заповядал да го откарат на мястото, където се изпълнявали смъртните наказания. Като видял издигнатия гол меч, Теодул преклонил глава и извикал: «Слава на моя Господ Иисус Христос, който благоволи да пострада за нас, укрепен от Неговата благост, аз с радост умирам за Него». Теодул не бил посечен, градоначалникът само искал да го сплаши, като узнал, че Теодул не трепнал пред смъртното наказание, той отново го повикал при себе си. В това време той разпитвал стареца Агатопод: «Някакво родство ли ви свързва с Теодул?» Попитал го той. «Роднински връзки нямаме, но сме свързани с обща вяра», отговорил старецът. «Думите ти показват, че вие двамата искате едно и също наказание», казал Фаустин. «Ако умрем от еднакви мъки, ще получим и еднаква награда», отговорил старецът. «Не те ли е срам на твоите години да се заблуждаваш като юноша и доброволно да отиваш на смърт? Аз не се заблуждавам и надеждата ми на Христа не е суетна», отговорил старецът. «Похвалявам Теодула, че държи твърдо за вярата си. Аз съм по-стар от него и затова съм длъжен да му покажа по-голямо усърдие към моя Бог». Тогава градоначалникът се обърнал към Теодул. «Не се има ми от думите на този старец», казва му той. «Не отивай безразсъдно на смърт, той желае смъртта, защото е вече стар. Но ти си млад, малко си живял. Защо искаш да се лишиш от този радостен живот?
Ако и да съм млад по години, аз наравно с този старец се уповавам на Бога и съм готов да пострадам за него, отговорил Теодул. Гръвоначалникът заповядал да ги вържат и отново да ги отведат в тъмницата. Там дошли техните познати и приятели да изкажат своите съжаления за печалната им участ. Някои проливали сълзи. По заповед на Фаустин, двамата мъченици били оковани в тежки вериги и били откарани във вътрешна тъмница. Там ги затворили в тясна килия, за да не може никой да ги посети. През нощта Господ ги удостоил с видение, в което им разкрил каква ще бъде тяхната смърт и как след нея ще бъдат спасени. Двамата видели на сън, че пътуват с кораб в открито бурно море. Вълните заливали корабът и започнали да го разбиват. Всички пътници изпаднали в ужас. Някои се хвърлили в морето и започнали да се давят. А те двамата спасени от вечното управление на капитана на кораба, облечени в бели дрехи, се озовали на планина високо до небето. След като се събудили, те си разказали един на друг съня и се очудили, че и двамата са видели едно и също видение и с гореща молитва благодарили на Бога, че им отрежда еднаква участ. Преди да свършат молитвата си, рано сутринта дошли войници и за трети път ги откарали при Фаустин, който и сега започнал да ги убеждава да се откажат от вярата си. Отговорът обаче бил все същият. Тогава градоначалникът издал следната смъртна присъда. Теодул и Агатопод, понеже отказаха да принесат жертва на боговете, да бъдат отведени в морето и удавени. Напразно приятели и познати молили мъчениците да принесат жертва на идолите, за да спасят живота си. Теодул и Агатопод останали непреклонни. Присъдата била изпълнена. Устните им шепнели молитва, когато ги хвърляли в морето, където загинали. След известно време вълните изхвърлили телата им на брега. Приятелите им ги погребали с подобаваща чест. Амин. На Възкресение Христово, така наречения на наш език цветница, връбница, вход Господен, или както е казано в Светите книги, вая. Абе, брати и сестри, хубаво е всякога, както прави Светата Православна Църква, да споменава ето тези бележити дати из живота на Спасителя. Живота този, който изповядаме всички нас и чакаме спасение чрез вярата, която свидетелствуваме, когато влезем в Светия храм. Свидетелствуваме с нашето държание и в света, който обитаваме. Свидетелстваме чрез видимата форма на нашето поведение и душевното състояние с истинска Христова вяра. Като казвам истинска Христова вяра, искам да ви завиша вниманието, за да имаме познание в това, което изповядваме. А не сляпо да влизаме в храма, защото днеска е връбница. Светата Православна Църква по традиция ще раздава върбичка. Рано сутринта всички идват тук, вече ги няма, защото те додека се вземат върбички и се отидат в къщи. Защото в това като ще се състои нашата вяра, в това се ограничаваме да вземем тази върбова клонка и да я занесем. Много от нас даже не знаят нейното съдържание същността. Макар че на тази служба, по време на служението ние казваме, каква е тази върбова клонка? Светото Писание, както го наричаме, Евангелието, благата вест, Словото, което слезе от небесата, което ние ще го унищожим в утрешния ден, ще го разпнем на кръста. Да, брати и сестри, Словото това е Исуса Христа.
ако не го знаете. Словото е това, което ние го четем тук от този вон. Когато го четем, мнозина даже се разговарят тук в храма и не ги интересува, те са дошли тук като на пазар да се видят едни други. Е, утрешния ден е пазарен ден. Могат да слезат долу и да се поминуват. А днеска сме се събрали да отзнаменуваме този вход Господен. Когато чуха в Йерусалим, че Исуса Христа 3 години вървя между тях и им проповядва, че наближава Царството Небесно и всеки един от нас трябва да се потруди с пост и молитва, да се изповяда греховете и да чака Възкресението Христово. Да изповядаме греховете си най-вече. Да водим духовен, благогоден живот пред Господа на славата. Защото Той отдаде живота си и своята кръв за нашето спасение. Ето тази върбова клонка, която държите вие всички в ръце, тя е тази, която уния народи посрещнаха Исуса Христа в Йерусалим на днескашния ден. Чуха великото нещо, което е сторил. Възкресил 4-дневно лежащия в гроба мъртвец Лазаря. В кое е това чудо? Кой може да ги върши тези работи? И само Всевишния, само Господ може. И идва този народ. Дрехите полагали по пътя, по който вървял. Клони палмови. И понеже много от книжиците са чели писанията, обаче толкова ли са ги разбирали и пророческите книги са чели, те го приветствали, защото знаели, че той е царят. Он е, който ще дойде. Само, че нали сме си простовати, ние си мислим за някой земен цар, който ще дойде да ни спаси, пък да живеем, ето така, в мед и масло и да се радваме на земен живот. Не, брате и сестри, благата, които трябва да ги трупаме, те са духовни, защото в Светото Писание е казано, че друг живот ни е отреден. А ние само трябва да се потрудим. Не ни трябва цар земен. Небесен цар, спасител ни трябва. И той на днескашния ден влиза в Йерусалим, за да покаже себе си в пълната си слава. Еми, посрещаха го израелтяните, там опяха Осанна, идещият цар, Израиля и така нататък. И днеска ние по този почин влязахме в този храм да посрещнем денът, да отзнаменуваме този празничен ден с тези върбови клонки, които ще ги свием на венче, ще ги сложим в над ония кът, който сме се отредили там в къщи с кандилството, където всеки от нас, който няма тази възможност да дойде до Светия храм, но може в къщи, в частния алтар, защото църквата най-вече е в дома, в къщи, да се изправи, да се запали кандилството, да се сложи този знак на победа там, над кандилството следващата година. Пак когато дойде следващата година, пак да дойдем и така в храма, да се поздравим с този светъл празник и радостни, да излезем от храма Божия с тези знаци на победата. И понеже е светлица, поздравяваме с този прекрасен празник и всички именици, които пък носят имена на цветя, други пък носят и това име на този знак Върбата. Името, да кажем, Върбан. А има и други дървета, които са удостоени с внимание на величие. Е, има и такива дървета, като в хотел има едно дърво, което беше възпято в хук на един народ, да му се кланя, ама не. Много бързо го забравихме.
Но, брати и сестри, денът на посрещането на Исуса Христа никога няма да се забравя. Всякога, където гори любовта към Бога, където има вяра, където имаме изповядване, изповядване с познание и изпълняваме морала и етиката, които са ни дадени свише и трябва богогодно да живеем, всякога ще упоменуваме този прекрасен ден. Той никога няма да бъде забравен. Тук сме се събрали да чуем, да се помолим, защото всеобщата молитва е велико нещо. Всеобщата молитва призовава силата. И говорим за Светия Дух. Да, брате и сестри, ние се събираме наистина. Е оне, който ни е обещан от Исуса Христа, ще ви пратя друг утешител, Духа Святаго, който ще бъде с вас. Но как ще дойде, след като ние се приказваме тук и не му даваме възможност да ни чуете да дойде? Ами няма да дойде. Затова, брати и сестри, интимната форма не е забравяйте. Това е молитвата. Интимната форма е послушанието. Интимната форма е видимата страна и изповядващите. И така благодата на Господ наш Исус Христос, нека да бъде на всички вас. Амин. Още веднъж поздравяваме с празника и нека радостта да ви е пълна. Та от днеска нататък имаме една, казваме, страстна седмица или страдална седмица. Оние, които имат тази възможност, нека да се довършат поста, да с радост след седмица да се поздравим с ония прекрасен възглас Христос воскресе. Ще запалим ли пък свещи тогава със светлината, която трябва да озарява не пътя, в който вървим, а душите ни. Ето тази светлина да отнесем след седмица в домовете. И така пристъпете, пък да се вземете утешителната, оная частица, която е отредена в тези, които не са можели да попостят. Да се ползват от, казваме, место причастието. Благословение Господне и милост Его. Да приед на вас. Благословение Господне и милост Его да приед на вас. Благословение Господне и милост Его да приедят на вас. Благословение Господне и милост Его да приедят на вас. Благословение Господне и милост Его да приедят на вас. Благословение Господне и милост Его да приидат на вас. Благословение Господне и милост Его да приидат на вас. Димитри, гати... Какви са тези за хората, за хората всички има? Всички има, я по-лава. Благословение Господне и милост Его да приидат на вас. Борски, ето като мен искам да стои, защото не знам кой има литурги да ми казваш. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Благословение Господне и милост Его да приедат на вас. Айде бе, то ще нахняме на 12. Благословение Господне и милост Его. Ще чакаш, добре. Я чакам. Благословение Господне и милост Его. Айде, сега. Добре, айде.
Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Благословение Господне и милостиво. Имаше ми се опъти да се приказвам. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Хайде, минавайте, благословение Господне и милостиво да прият на вас. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Ти наричаш и не дошли на изпълнение. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Днес няма честите на вас. Благословение Господне и милостиво да прият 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 на вас. Хайде минавайте. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Няма да мога да се протегна до вас. Благословение Господне и милостиво да прият на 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 вас. И ми искаш, ама трябва да дължи на изповед. Кога ще се изповедаш, кога ще се изповедаш? То да се ми се не може. И добре ли, защо не се записа там, но къде да знам аз? Аз може съм казал всичко. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. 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 Ето един юнак. Благословение Господне. Чай на него няма ли? Бъдец порасна. Благословение Господне, още една хубава бума. Благословение Господне и един приятел тук. Бъде здраво. И на мама ще. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Благословение Господне и милостиво да прият на вас. Благословение Господне... Где ходиш? Ами, дойдаха ми гости на вечера, които се ще помолят за нещо. Господи, гостите после са тук българ. Ема, беше ми на дом да кажете. Вечно не се карате, всички не се карате. Аз нарочно, се карате. Няма. Къде е моята пътичета си? Мога да кажа не мога? Нямам. Сега обявился, чтобы мы дал сразу все веселье, возрадовать церковь за смирение, что это грех, мы себя законим и очисти. Сердце чисто создиже в ней Божие, тут кроме и утвержи мне, Отца Твоего, Духа Твоего, Света, гнет им от мене, воздашь меня спасение Твоего, Духа Владыши, им утверди меня, научи от беззакония, потенту и нечестиви к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадовать язык мой, правде Твоей, Господи, пусть не мне отверши уста моя, Възри всяко Твою я грижа Ти дал бих се служение, не благоволеши. Жертва Бог да бъде съкрушен, сердце скучено и смирено, Боже Ти ще произвеждаш облажи, Господи. Благодаря Ти си Он, Сърце Ти Иерусалимския, Тук дал на благоволежението право, Ти възвещени си жигания, Тук дал на благоволтар Твои телци. Господа помолим Си, Господи помолим.
яко свята си Боже наш, и да ви слава, слава Отца и Сина и Святого Духа Христова, век и веков. Амин. Помилуй ни Боже, повелик да си милост, молча и помилуй. Господи, помилуй ни Боже, все за нас, смъртно си на Йо, и за никута сила, победа, прибъдване, мир, здраве, спасение, и нашия Господ Бог особено да му съдейства и помага във всичко. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, за високо приема свещените, за най-покрилни гия, за нашите брати, свещените, за монаси и за цялото, за наше братство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още моля за мило живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощаване, освобождение от греховете на Божите ръби, които честват този празник и Божите ръби. Атанас Андрей, Ирина Гергана, Радка, Руска, Русица, Деница, Пламен Гьори, Мария Маргарита, Илка, Красимира Домичеда, Илия, Теодора, Владимир, Бончо, Кирака, Степан и всех присутствующи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още може за всяка християнска душа, която скърби и страда се нуждае от Божията милост и помощ, за закрила на този град и уния, които живеят в него за мир, за благоденствие на целия свят и за благопреуспяване на Светите Божи църкви и за спасение и помощ на тези, които са с усърди и страх Божий си трудят и служат за изцеление на тези, които се намират в немощ, да речем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още моли да се запази Светата църква и този град, и всеки град и страна от глад, богува, земетресение, наводнение, огън, меч, нападение на врагове и между основни брани, да бъде благен и човеколюбив наш Бог, милостив и благословен, да усърне всеки гняв насочен против нас и да ни избави от своето справедливо и заслужено негодование и ни помилува. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още молим от Бог, Боже, че е полението на нас грешите и ни помилува. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чуй ни, Боже, Спасител наш, повари на всички земни краища, ще у них души. Съдалече във море, милости, милости, бъди владико с нашите гривове и помилувай, защото се милости, че любец Бог и на Тебе Отца и Сина и Света, когато даме слава, сега всяко вечни векове. Амин. Мира на всички. И Духове Твоему. Да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи. Владико много милостиви. Господи Исусе Христе, Боже наш, помолите се на Всепречиста Владичица наша Богородица и Престо Дева Мария, със силото на честния и животряш кръст, по застъпничество на честните безплотни небесни сили, помолите се на честния славен пророка, претече и кръстителя Йоанна, на все славни и сехвални апостоли, на все славни и добренни мъченици, на преподобните богонаши отци, на сте наши отци, велики вселенски учители, Василия Великаго, Григория Богослова и Йоанна Златоустаго, на сте наш отец Николай, архиепископ Мирихи Свечеотворец, на сте наши отци, славенобългарски просветители, Кирила и Методия и техните свети ученици, Климента на Йоанна Свечеотворци, Сави Горазда и Ангелария, на светия благоверен цар Борис Михаил, на преведоне наш отец Йоан Пуск, тиножител Брилски чудотворец, на сте наши отци Иларион, епископ Мегрински, Евтимий патриарх Търновски, и Софроний епископ Врачански, преподобни отци, Гаврила Лесовска, Йоким Осаховска, Прокор Общинского, Теодосия Търновска, Паисий Хрендарского, Зеславни обедни мъченици, Георгия Победоносец, Димитрия Мирозичев, Георгия, Георгий Николай Собийски, и на Светата Троица, и на светите богоотци Йоким Баяни, и на великия и славен ход Господен,
чийто памет честваме на всички Твои свети, направи благоприятна нашата молитва. Дай ни прошка на прегрешенията, покрои ни с Твоята закрила, прогони от нас всеки враг и противник, умри нашия живот, Господи, помилуй нас и Твоя свят, и спаси наши души като благи стрелови колюбе. Амин. Михайло, искам да благодаря. Птице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословена Ти в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спасна, родила еси души наши. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословена Ти в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спасна, родила еси души наши. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословена Ти в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси души наши. Господи Иисусе Христе, Боже наш, Който си благословил 5 хлеба и си наситил с тях 5000. Сам благослови и хлябове, пшеница, вино и елей, и ги умножи в този град и в целия Твой свят и освети верите, които вкусат до тях, защото ти си, който благославяш и освещава всичко Христе Боже наш, и на Тебе би начало Твоя отец със святия благ и житвеш от Твой дух въздаваме слава сега и във вечни векове. Амин. Богати, обнищаша и закаша, взискай же Господа, не лишаться всякого блага. Богати, обнищаша и закаша, взискай же Господа, не лишаться всякого блага. Же Господа, не лишаться всякого блага. Богати, обнищаша и взалкаша, взискаеш ти же Господа, не лишаться всякого блага. Богати, обнищаша и взалкаша, взискаеш ти же Господа, не лишаться всякого блага. Богати ти, о бедняха и о бедняха, о уния, които търсят Господа, няма да се лишат от никакво благо. Господа помолим се. Господи, помилуй. Човеколюбиви Господи Иисусе Христе, Боже наш, молим се усърдно, погледни с милост в глас Твоите ръби и послушай глас на моление, което принасяме с вяра, понеже сам ти си рекал, всичкото поискате молитвата, вярвайте, че ще получите, ще ви бъде дарено и още искайте, ще ви се даде. Заради това е някои недостойни. Като се надяваме Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито спомня и нашите беззакония, но като добросърдечен, дай ни сега Твоята благост и помилуй нас, Твоите ръби, с благодатешето, чуй молитвата и отвори прозвата на тези Твои ръби. Илка, Теодора, Владимир, Бончо, Керанка, Стефан, Пламен, Георги, Мария, Маргарита, Илка, Красимира, Домичеда, Атанас, Андрей, Ирина, Гергана, Радка Руска, Русица Деница, то гляб. Име ни оставя. И всех присутствующих, избави ни Господи от нашите видими и невидими врагове, изпълни всички просби и добри желания,
що ти си наш Бог и Твоето име призоваваме. Прости всички умишлени волни грехове. Нека ти бъдат благоприятни молбите ми при Твоето владичество. Съхрани всяка беда нас, напас, скърб и нужда, да прикараме тих и спокоен живот. Защото ти си Бог на милостта. В Тебе всичката надежда. И ти прославим с Твоя безначално Тесме Светия, благия, животворящ Твой Дух сега в сяга и във вечни векове. Амин. Помилуй ни, Боже, свърху ляци, милост, Боже, че и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Осъм, Боже, за милост, мир, здравство, и прощение, добро просвяние на Божите рами, тук присъстващи, по уважителна причина отсъстващи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото се получи, люби Бог, да ти я въздаме славата на Отца и Сина и Святаго, да се всяко и във вечни векове. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сина и Святого Духа и ние, пресни във веки веков, амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче благослови! Господи, благослови да препоръчна святия и своя матери, преподобник му носи Отец наши, и се свети, помилуйте с мислево благ, и човеколюбец. Амин. Молитва ми святим от тази Господи Исус и Христе Божия наш, помилуй нас. Амин. Нека да има честит имене ден на всички уния, които носят имена на светя дървета, всичко растително. Благословението на Господ Исус Христос да бъде над всички вас. Амин. Да.